Здравейте, казвам се Симеон Симеонов и съм победител във второто издание на Родилница за репортери. Уча в средно училище професор доктор Асен Златаров, град Годеч, последна година. Живея в малко градче, заобиколено изцяло от природа, затова темата на конкурса «Разкажи за твоята България» ми даде огромен спектър от възможности. Буквално разхождах се из града и се чудех за кое по-пръв да пиша. Научих, че Годеч е място с древна история. Пропита с легенди, митове, които човек не може и така просто да пропусне, навлизайки в него. Разговарях с хора, свидетели на почти всяка една промяна в града, затова запознанството с тях бе изключително удоволствие. А контактът с подобно естество остават за дълго. И да не забравя големите награди. Безплатен курс от автошкола Василеви, наистина големи професионалисти, участието ми в телевизионното предаване на кафе с Гала, заснемането на 360 видеорепортажи, с които много се гордея, защото имах възможността да покажа дни от най-забележителните исторически паметници в общината, стажът в Радио FM Plus при Евелина Павлова и голямата награда – посещението в парламента Брюксел. Наистина беше незабравимо. Разгледахме града, забавлявахме се, срещахме се с Ева Мейдел, която бе патрон на миналогодишното издание. Съветвам всички участници в новото издание на конкурса да отключат вратата на своето въображение и да сгубят ключа. Несъмнено оригиналността е пътя към челните позиции.